Ниничко, честит Свети Валентин. Тази година реших да те изненадам с нещо по-различно и по-оригинално, което знам, че много ще ти хареса. Ние празнуваме Свети Валентин за 5-ти път. Заедно сме от 4 години, в момента 5-та вече почти. И искам да ти кажа колко много те обичам. Ако някой ме попита какво не харесвам в теб, бих казала нищо, защото ти си страхотен, чувствителен, емоционален, винаги ме изненадваш с много различни и хубави неща, винаги си се държал много добре към мен и никога не се промени, защото това ме накара да се влюбя в теб. Обичам те много и те целувам.